Веднага след светлите християнски празници ще започне седмицата на камерната музика Константин Илиев 26-30 април. Припомням само, че седмицата на камерната музика съществува от далечната 1975 година и неин основател и вдъхновител е Константин Илиев, чието име носи седмицата на камерната музика с решение на Общинския съвет от 2017 година. Той беше един от най-изявените български композитори и диригенти. Беше мой професор в консерваторията. Един от модерните музиканти, които за първи път в България въведоха един по-модерен музикален език като композитор, а като диригент имаше европейска известност и за първи път в България под неговата палка се осъществиха много съвременни произведения на Бела Барто, Прокофьев, Шостакович, Стравински, Онегер. Откриването на фестивала ще бъде на 26 април с концерт на Българския камерен оркестър под диригентската палка на Арто Чевчиян, за когото музикалната критика, само едно изречение ще кажа, Арто Чевчиян е диригент, който може да даде облик на всеки голям ансамбъл и аз мисля, че той дава един по-различен облик на нашия ансамбъл. Откриваме дните на камерната музика с един концерт, на който ние ще изпълним едно произведение на Йозеф Хайдън, казва се Седемте последни думи, казани от нашия Спасител на кръста. Това произведение е монументално и се изпълнява за първи път в Добрич. Много рядко се изпълнява в България. Аз поне нямам спомен някой оркестър да го е изпълнявал. Втората вечер е клавирен рецитал на един от известните български пианисти, професор Красимир Тасков. Той ще изсвири соната от Хайдън, соната от Моцарт и две от най-прочутите сонати на Бетховен, патетична и лунна соната. Третата вечер ние предлагаме едно камерно дуо на Пламен Бейков, певец, бас и Божена Петрова. Пламен Бейков е изявен камерен изпълнител, много интелигентен човек, много добър певец и той ще представи произведение на Хайдън, 6 песни за глас и пиано, на Моцарт една кантата и на Бетховен един вокален цикъл. Всичките тези произведения ще бъдат за първи път изпълнени в Добрич. Мисля, че към това ще има и аудиовизуална част. Последната вечер сме определили на камерен ансамбъл Classic Art от София. Classic Art е един музикален колектив, който се състои от 6 души. Те ще изпълнят един струнен квартет от Хайдън, Чучулигата, от Моцарт един Валдхорнов квинтет и от Моцарт също един кларинетен квинтет. Произведенията са много интересни, рядко изпълнявани и тъй като така разбрах, че тукашната публика иска да слуша солисти на духови инструменти, ще имат прекрасна възможност да чуят като солисти валдхорна и кларинет. Поканените професионалисти са доказани музиканти с изявени качества и съм убедена, че меломаните в Добрич ще оценят усилията на община Добрич и на Българския камерен оркестър наистина да представя едно високо ниво на камерната музика у нас. И само на 30 април сме подготвили едно детско матине, концерт за мълчугани и великани, което ще бъде от 11 часа в градския парк пред Мечока Бен. Само при лоши метеорологични условия ще бъде в огледална зала. Детското матине е с вход свободен, като нашата идея е да продължим да разширяваме възрастовия диапазон на публиката с включване на подходящи програми за деца. Това го правим всъщност за втори път. Този концерт е предназначен за деца и ще бъде много интересно.
Децата ще се запознават с различни видове арфи за първи път. В една приказна музикална обстановка децата ще слушат, но и не само това, и ще имат възможност сами да се опитат да свират на цигулка, виолончело, китара, ударни инструменти и ще се запознаят с музикални инструмент арфа. Като част от съпътстващата програма на фестивала, Регионална библиотека Дора Габе ще бъде домакин от 26 април до 5 май на фотодокументалната изложба на фондация Петко Груевстайнов, посветена на 125 години от рождението на академик Стайнов. Специален акцент са факсималетата на оригиналите на най-известното му произведение, най-известната му творба, Тракийски танци, както и симфоничната поема Тракия. Гостите на събитието могат да видят документалния филм 120 години Петко Стайнов, в който за неговата роля и огромен принос в развитието на българската музикална школа и класическа музика у нас разказват композиторът професор Виктор Чучков, диригентът професор Пламен Джуров, хоровия корифей професор Теодора Павлович и архитект Стефан Стайнов, син на композитора и председател на фондация Петко Груев Стайнов. Откриването на изложбата ще бъде на 26 април, вторник от 17 часа в Централното фойе на библиотеката, където наши специални гости ще бъдат господин Петко Стайнов, внук на композитора и управител на фондация Петко Груев Стайнов, както и господин Иво Косев, който е главен уредник на дом Петко Стайнов към исторически музей Искра в град Казанлък. Всички концерти ще бъдат от 18.30 в огледална зала Нели Бошкова. Билети ще се продават в самата зала от 16.30 часа във всеки ден, когато ще има концерт. Припомням само, че с решение на Общинския съвет абонаментната карта за всичките концерти е 10 лева, а иначе еднократен билет за еднократно посещение е 5 лева, а за учащи и пенсионери 2 лева.